Това се е класическия туристически капан, човек. Истинското да се возиш в... двете отделни. Кои две? И те са две лодки всъщност една от друга. Това долу са също с истинските лодки. Добре. Виж къде е там, брано. Е, да, но той е направено... Аз ще не мога фокусирам. Те също са за туристи, какво мислиш? Да? Просто не сме оцелели правилната агенция. А, що? Аз съм доволен. Не, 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 че там сте. В смисъл идеята да сме двама, приема и грибеме ние ли? Не, идеята е да сме двама и да грибат други двама. А, не, аз искам да грибат. Един път направих хората на Дрикотос. И приятел се страхи там в страна и още някаква девойка, ни от друга страна двама мъже. Познай да не се въртяхме в кръг. Е, тъй,